Е, сега ако не видиме прасе тука. Верно, някой е ходил бос хора тук преди. Сега разбирам защо. Голема изпряска ти я наребала, брат. Паднава водата. Голямата река води началото си от платото Баар в планината Шварцвалд. Корното си течение река Дунав е като планинска река. Басейнът на Дунав напълно или частично обхваща териториите на 18 държави от Централна и Южна Европа. Делтата на Дунав плуват над 45 вида сладководна риба и горите по поречието на Дунав са дом на много редки видове влечуги. Единствено в резервата Сребърна гнезди световно застрашения вид птица кадроглав пеликан. Реката има място в българската памет, чрез маршът Тих бял Дунав се вълнува за Ботевата чета. В древногръцката митология Дунав под името Истър е сред 25 големи реки, синове на Океан и Тетида. В Дунав се среща най-голямата сладководна риба на света, а именно муруната. Тя стига до 6 метра, 4-500 кг тегло. В миналото са залавени екземпляри над 1000 кг. Муруната е в червената книга и е силно застрашена. Още един представител, който може да намерите в Дунав, е дунавската пастърва, така наречения дунавски таймен. Този вид пастърва достига до 50 кг и е на дължина над метър. Друг застрашен вид, който обитава водите на Дунав, е михалцата. Тя е студенолюбива риба и рядко хващана. Това е единствената риба от семейство трескови, която е сладководна. Трябва да пазим реката си, тя е народно богатство. Докато чакаме да ни вземат, Иво вече разписа. Браво, момче, на скъсания фиш. Естествено. Добре, първият ти, това ти е първия бабой. Втория е първия на Свищов. Дивите са, ако малко под нашата отка са наредени, едно ремарке с кучета. Това не звучи добре. Човек ми е лият път 150 кила, гигант. Видяхте? Пред нас. Какво направихте? Бегаше и лоджиите го гонеха. Ако срещнем прасе, какво прави? Какво се прави в такава ситуация? Тръгна да претупа местата преди нас и след 10 минути въртле се върна с 300. Чул неко прасе в храста и знаеш как бегаше бързо. А, баш в устата му хвърли. Аз знам, че когато тръгне с комрията и долу слагат кастмастери, да си цъкат и разпери. В момента обикаляме около острова на прасетата, търсим сребърните стрели, рибата на хилядата хвърляния, разперите. Надяваме се да хванем някой, след което ще тръгнем в самите острови да търсим нови места за щуки. Гиганти. Видяхме на картата, че има такива места, които са много непристъпни, няма как да стигне без лодка и без много ходене по пресечен терен. Надяваме се да успеем да стигнем до там, но първо за това нещо трябва да се махнат ловджиите. А ти какво викаш и на фиш го ловят тия твоите хора? Метят го и го въртат. О, не, обувай ги със сигурност, брат. Миналия път точно тук излезе прасето, хора. Точно на този остров, затова съм се облекал като от чистотата. Яко с оранжево, защото и са има ловджи. Да видим дали ще ни възпрепятстват. Ето ги, бе. Това са следите на прасето от миналия път, което пребяга. А ние бяхме и там. Тук беше, бе, брат. Е, от тук беше. Стига, бе, брат. Уууу! Хора, вижте колко оклей са се заврели тук, които няма как да избягат и това е единствената локва, в която са останали. Гледайте колко, това са оклейки, има ядри. И вече не сме капо. Пасихме капото. Навръщане. Дръбнаме няколко шепи с оклей. Няма съм капо. Литър вода, хиляди риб. А, дребни си и ти, бе, чо. Нещо едро. Иде ли го, бе? Опа, къде? Я го фай. Не, беше нещо.
Ето го, ето го, ето го, пред тебе. Къде? Пред тебе. Пак избегал. Точно, точно пред тебе. Ето ги, змиорка. Змиорка, брат. Хванахме змиорка, хора. Хванахме щипок. Обаче онова пак беше по-голямо, братле. Три вида риби в локва, хора. Тръгваме в джунглите, хора. Сериите от островите на прасетата няма да бъдат прекъсвани от реклами. А вие ще гледате всичките епизоди без прекъсване от нито една реклама, пичо. Това е възможно благодарение на хората, които си купуват такъмите от twitchfishing.com и на тези, които са членове на канала. Ти изгубя по 20-30 долара на видео горе-долу, толкова прави канала, но тези епизоди заслужавате да ги гледате без реклами. Искрено ви благодаря за доверието и подкрепата. Приятно гледане! Да отидам на най-непристъпното място, на което сме ходили, на този остров. Хубаво е да дигаме някакъв човешки шум, все пак да разберат, че не сме прасета. Защото се движиме точно като такива. Намерихме капан във водата, по-води, връзва се за пръчка. Рибата налапва и се изморява на пръчката. Ето къде са отишли рибите от тази локва. Голема изпрясках я на ребела, брат! Голема изпрясках я на ребела, брат! Само усетих 2-3 пъти врато и я дранах хубаво. Кеп трябва ли? Хубаво, хубаво! Хуа, хуа! Оу, красавица, братле! Красавица! Оу, много хуа! Много красива! Само усетих три пъти как ми удари, братле, я наденах. Ребе, очито е безкомпромисно, направо и разпрах зурвата. Глей как съм е забил! Глей, брат! Само като ударих за сечката ски. Уникално! От тук един път и от тук. Браво! А миналия път нямаше така? Това е бебе сравнение с предишните. Първата штука на острова на прасетата, вижте каква уникално красива риба, хора. Там усетих как почукна два пъти на канибала и оттам я изрязках. Беше забил отстрани на устата и след това отгоре. Толкова силно я изрязках, ребела е просто безкомпромисен за штуки. С тая фаст акция направо подскочи като я удари. Да се надяваме да има още такива големи риби. А вие се абонирайте, така ме надъхвате да правя още клипове. Смачкайте тази камбана, за да не пропуснете другите видеа от този остров. Ако не почне да вали сняг или яко дъжд, тази локва съвсем скоро ще пресъхне, защото е с 1 метър надолу от преди една седмица. Ще пуснем тази риба в големия Дунав, за да оцелее. И след това да се върне следващата година пак в тези локви. Дрона падна във водата. Отиваме на спасителна акция. Е там точно под това дърво. Окастри го и пада. Мишо там препуска. Дрона се заплета в едни клони. Падна във водата. Дали ще оцелее дрона, не знам. Пишете в коментарите какво се прави след като падне във водата. Вече седи над минута във водата, хора. Това му е трето летене на това. Дано да може да се оправи. Груба грешка, че изключих защитите. Риска на професията. Исках да ми направя готин кадър, как се едно семята при мамката и лети. Този кадър трудваше 2500. Мишо и Ники правят спасителна акция с кеп на дрон. Човек, откачи се! И го имам заснето. Ето е тук. Удари ли ти, бе? Рибите се разкълваха, като пуснахме дрона във водата. Майка му сте! Леле, току-що ми удариш тук. Ето го се още свети! Още свети, хора! Его е още свети, братле. Още свети. Още свети. Още светеше във водата, хора. Дано нищо му няма, не е изгорял. Още светеше. Извади ли, бе? Ето я, бе. Ей, пак се откачи. Ей, на късмеци. Втори път ми удари. Иво, хвана! Третия ще е хвана. Ето я, брат, ето я, голяма. И пак се откачи. Голяма, трети път.
Дрона е спасен, на мен трети път ми се откача риба. Замина си тая риба. Трети път му се откача. Дрона, хора, значи светеше, може би докато дойдем от едната страна от другата, 3-4 минути, наистина брутална машина. Стискайте палци, хора, да му няма нищо. Ако не, изгледайте една-две рекламки да изкарам по 50 стинки от човек да си купа нов. Ако искате дронски кадри, може да ме подкрепите в Patreon или като станете член на канала. Ужас, новият Twitch Fishing дрон угасна. Груба грешка направих, че му пуснах спортния режим. Какво да ви кажа? Както винаги, скучен риболов с Twitch Fishing няма. Лекинко да ви покажа. Стъпка от гуси. В момента сме на тяхна територия. В момента, в който чувам кучета и изстрели, изчезваме. И отново отиваме на лодката в големия Дунав да търсиме разперите. Просто гонката тръгва от началото на острова насам и се възползваме, че не са стигнали. Утре може пак да пустим тази локва, защото дигнаме адски много джабала тук. То не падаха дронове, не фанахме штуки, не изтървавахме штуки, крещене, викане. Типично Twitch Fishing стайл. Както ви казвам, адски непристъпно място, което е скрито от човечеството в нищото. Но браконьерите винаги намират място. Е, сега ще видите докъде стига водата в дупката и докъде има мрежи. Това ли е мрежа? Да, от тук се връзва. Айде, продължаваме. А? Аре да се махаме! Време е да се махаме, хора. Кучетата стигнаха до нас от началото на острова. Забавихме се повече, отколкото е необходимо. Пускаме оранжевите капи, слагаме жилетките и изчезваме. Миналата не е имало смъртен случай, но по-миналата от дружинката от Харлет. Брат ми каза, че са застреляли един по погрешка. Как се избазика с мене? Те вика, свой стрелят, пък амо ли чужди? Така че изчезваме, че може да стане страшно. По няколко причини стрелят с карабини, въпреки че не са подходящи за тук, а за Балканите. И второ, може да дойде стадо глигани. И почвам да бегам, бата. Чули кучетата? Ей! Ние сме викачи! В момента правиме две спасителни акции. Тази за собствения си живот и другата за щуката. Я местим от тук, преди да е пресъхнала локвата. Ще ни помислят за патици с моето свиркане. Аз свиркам тогава. 6! Баце Тони! Хванахме доста риби. Спасихме може би, обаче вече почват тук да умират, понеже стават много на чешета. Утре ако намерим някакво кепче и пак имаме разходка до този остров, ще вземем кепче такова от рибарски магазин. Малко и ще се опитаме да ги съберем, ако не е пресъхнала локвата до утре. Сега изчезваме, защото щуката ще умре в кепа. Вече 20 минути е без вода. Давайте да изчезваме, спасиме щуката. Тук има над 200 рибки. Айде, catch and release на дребни рибки. Гледайте, хора, това са оцелелите оклей. Да, да. Консерва ръпотава става оклей. О, оп, тръгна. Като чу консерва и направо избега с 300 към големия Дунав. Аре, извади късмет. Да. Готово е. Отново сме на вода за разпери. Ето, тия места вече трябва да има риби. Си по-близо. Как взриви, брат? Аз си помислих, че удари е така. Да, я го видях и видях това. Ето я първата риба, хора. Да. А видях как зареви водата. Много добър. Вижте как е взел, той го е взел с шумите. Виж как го е взел с фиреп. Оха, браво бе, момче. Беха малките, брат. Да, това са малките. Излезнаха ли? Не. Нема ги днеска, нали? Опа! Пускаме се в търсене на нова локва. Ей, какво беше това, бе? Пазан ли беше? Отстреляй го с ребела. Пускаме се в търсене на нова локва. Разперите изобщо не са активни, само Ники успя да плясне един.
Много готино му изгърмя, докато се беше оплел воблера горе и докато се опита да сплете воблера, той удари. Тук лежат прасетата. Тие според мен са пресни, пресни. Даже нямат шумки в тях. Минало е буквално преди малко от тук. Его е. Фу е с глигани, аз такова чудо не съм виждал. Насякъде се следите. Просто насякъде. Това са пресни, брат. Това са много пресни следи. Верно, гледай това мида, бе, брат. Скио и тая кисьовски. Това е женско. Това викаш, някой е ходил бос ли, бе? Да. Верно, някой е ходил бос хора тук преди. Сега разбирам защо. Еко и туземец, голямата стъпка. Я? Да, почна се буската. Още един вид риба хванахме. Таранка. Тук дори и детфолта задира, разбираш. Локвата е пресъхнала брутално, хора. За се надявам тук да хванем, защото тук е най-дълбоката част от гьола. Човешки и прасешки и кучешки продължават да гърмат. Стрелят близо до нас, да, изчезваме. Много близо до нас стрелят хора и направо изчезваме. Ти откъде го чува? Мен стори, че е зад нас. Разкарваме се от острова, защото почнаха стрелят отляво на нас и отясно. Вече стане прекалено опасно и изчезваме, отиваме, настаняваме се в хотела, хапваме и после ще го мислиме как да стигнем до острова на една друга локва, която се надяваме да не е пресъхнала наистина. Дунава ни посрещна тотално различен вид. Това тази река е толкова интересна и непредвидима, защото днес може да е с един метър нагоре, утре с два надолу. Нивото играе и никога не знаеш кога, къде е рибата. Всеки път е различно, всеки ден е различен, всяка седмица е различно. Наистина това е най-великата и най-трудна река в България за ловене на риба. Миналия път там, където ловихме разперите, сега е суша. Търсихме ги на други места, но ги нямаше. Някъде друга да се дяли, може би по пясъчните коси някъде навътре, но за сега изчезваме. Вие махте ли успех? Фанахме една штука, един разпер, една голема изтърва той. Да. Е, сега правим риболов, че не сме от много време. Да. Аз тук не съм бил от години и въобще не знам как е положение. Да, е то и аз. Абе ти твичера ли си, бе? Същия съм, аз съм се бъдежда. Хайде, дема се пипаме, че има боли. Да, здрасти. Ако се страхуваш. Гледаме ти канала. Гледаме, стъп, извайкам тук, децата гледат твич, вичники са запалили, идват, гледам на клантички и фърнат. Е, то лошо няма. Той има разпери, той сутринта фана един костур тук. Да. Ние преди години сме ловили по много бройки за много. Много щукленца, да. Щуклета беше пълно, да. Е тук във върбите, ама като е горе. Ли по-към дърветата и към. Здравейте! Здравейте! Добре някой. Чайте ви дам по стикерчета си имате. Мерси. Мерси много. Чао. Моля, моля, чао. Чао. Да ти откача ли? Еми, ако искате. Я дръж. Да. Да, ама ти, ти сериозно си закачила. А? Не, аз ще откача, бе. Си метнала във всички водорасли. Яна, какво мяташ, а? На блесна? Браво. Заповядай, моля. Чао и успех. Шанса за Батуши, брат, е минимален. Случайно да имате дълги ботуши над не. Коляното? Не. Нашата къса до колено. Алба, брат. Я гледай. Вземи си 21. Това приятен ден и успех. Виж, е такъв кеф. Може да видите, ако искате строме. Искаш ли една мепска? Добре. А, мерси. Заповядай. Добре. Не съм си взел стикер, читата, иначе можеш и стикер да ти подаря. Чао. Ето ти имам стикерчета. Аз ще ви дам, пък вие си ги разделите. Ето ти на тебе две, надай ми на тях по едно. Айде, чао. Казахте, че рибата е... Разпер. Супер, разпер. Иво, ето, да си отмъстиш за днешно, тук по-разперско. Ето, наистина си отмъстим. Ало, топъл, супер. Да. Да си отмъщаваме си на разпера, като го поръчваме в ресторант. Имам много гости. Не знаеш.
За съжаление, много се забавихме след като излезнахме и тръгнахме да отходим към острова, обаче видяхме, че слънцето залязва, а и двамата не познаваме пътя, така че по тъмно със сигурност нямаше да може да се приберем и щяхме да се изгубим и епизода съвсем да стане епичен, ако трябваше да нощуваме с Иво на острова на прасетата цяла вечер, затова решихме тук да дойдем на пристанището и утре още по тъмни зори да се изстреляме към острова. Било то пеша, било то с лодка. Айде сега да видим тук дали ще успеем да хванем нещо. Ще по две. По две, по три. На какво ти взимат попчетата? На бял? На черна и на такова, реже попчета. Тлъсто клей. А какви пари е това? 7 лева нещо. 7 лева ли? Стига, бе, брат. Да. Смятай. Набарахме меко и якото ресторанче и се срещнах със свой съученик Пежо Сома, който стояхме на един чин с него. Не съжалявам, че дойдохме тук, въпреки че не сме за тук, защото дойдохме кални. Но пък хубавото е, че няма никой, понеже искат зелени сертификати. Но се видях със съученик, с който не съм се виждал от 15 години. Да, и той си има, той до 5 годишен си беше. Виж го това. Това и то струваш 7-8 лева. Скандал. Тука яденето е барут. Почваме го. Twitch pause, catch realize, and that's the cause. Twitch pause, catch realize, and that's the cause. Yeah, you know, check it out. Дай. За спининг риболов съм винаги готов. Отървавам се от всякакви ангажименти. На реката получавам аплодисменти. Деца, зарежете всички наркотици, а вместо това мятайте воблери, силикони и блесници.